Рецептата за коледни сладки на марципан. Една студена вечер Марципан решава да направи коледни сладки. По-късно Жужи ще дойде да му помогне с украсата. Нужни са му следните продукти: 270 грама брашно, 50 грама какао, 120 грама захар, 150 грама масло, 2 яйца, щипка сол и 1/4 чайна лъжичка карамфил. За украсяване на сладките ще ползват различен цвят глазура и захарни пръчици, които Виви му приготви вчера. Купата смесва брашното, какаото, захарта, карамфила и щипка сол. Добавя маслото и яйцата. Умесва тестото. Разточва го с точилка. Ще използва любимите си формички за сладки. От тестото изрязва звезди, звънчета и елхи. Внимателно поставя сладките в тава и ги слага в предварително загрята фурна. Сладките се изпичат и лухаят вълшебно. Междувременно идва Жужи, за да помогне с декорацията. Марципан украсява една звездичка. Жужи украсява елхичка с зелена и бяла глазура. Марципан поръсва с захарни пръчици. Декорират и звънче. Сладките изглеждат великолепно. Край.